Аз не мога да си представя живота да е нещо друго. Музика е музика и пак музика. Още на 5 годишна вече се вълнувах от музиката, исках да пея, почнах с солфеж, с цигулка и цял живот това правя. Looking out on the morning glass, I used to feel so inspired, and when I knew I hate your face tonight or day, don't it make me feel so tired. Before the day I met you, some kind, but you begin to make peace of mind, 'cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Не бива да се смята, че имам някакви пристрастия, обаче аз си мисля, че Алис е най-добрата певица в България. Това, че не я познават, може би вината не е нейна. До някъде е нейна, защото 10 години пява в Швейцария и липсваше от страната тук, от сцената и хората не я познават. Аз мисля, че наистина е страхотна певица. Това беше едно арменско изхвърляне малко. Не беше арменско изхвърляне. Не беше. Беше съвсем обективно изхвърляне. И тя е получила даже и покана да ходи да пее на Златния Орфей, по-арменски не е отишла. Да. Малко ти се видя Златния Орфей. Че гласът е невероятен, фантастичен. Аз знам какво мога и съм слушал много музиканти на живо с гола вода. Аз съм слушал тебе на живо. В това отношение човек не е хубаво да говори за себе си, имам претенции. Никога не пея фалшиво на живо. В продължение на 21 години пея само на живо, всяка вечер. Което означава, че съм пяла между 80 и 100 песни всяка вечер. И възстановяването по 8 часа работа. Кой ще издържи да пее? Много малко хора. Аз имам претенции пак в това отношение, че точно 10 години издържах на този напън невероятен в Швейцария, в който много малко хора. Да, и сега на сън да те бутнат, ставаш и почваш да пееш. Не можеш да запишеш в студиото една песен, да ти направят страхотно и после кажеш, че си велик. Всички могат да бъдем велики. Всички могат да бъдем велики по този начин. На живо, всяка вечер. Тогава да видим какво песни. Тогава трябва да се. I'm
живота се опитах да кажа, че съм арменка, защото аз наистина съм арменка. Няма какво да крия, никога не съм крила. Подчертавам го дебело, нали? Също подчертавам, че страшно много обичам България. Аз страшно много обичам България и съм водила големи дебати там в Швейцария за това какво е България и какво можем ние тук. Не трябва много да лъмтим за големи работи. Какво е славата? Какво е славата? Ние сме устроени като че да търсим това, което нямаме. Ние? Кои? Българите ли? Не. По принцип хората. Всеки търси това, което няма. Това, което му липсва. А това е двигателя на развитието. Да. Много критични. Много критични и все сме недоволни. Кой иска? Максималисти. Да. Да. Все сме недоволни. А за мен живота е един купон. Защото не може само за проблеми да мислим. Работата си е работа, удоволствието си е удоволствие. Удоволствието е да релаксираш с приятели, да си пинеш една хубава чашка и да си го приказваш, да се отпуснеш. Това е. Какво толкова ни трябва? Замъци да строим. До кога? Защо? Кого ще впечатлим с тази работа? Поколенията, че осигуряваме 10 поколения. А живеем като ското.
We had a good time. We depart tonight. In the bar tonight. On the line. Does anybody want to take it anymore? Show my soul. Yeah. Show my soul. Всеки миг, това е дар Божий. Ние живеем и трябва да го усещаме този миг, да сме доволни, че сме живи и здрави. Ето, живеем, усещаме, птичките пеят. Природата е нещо невероятно. Това е дар Божий. Ние не го осъзнаваме това нещо. Забързани собственици проблеми, мислим само за проблеми. Това, което правя за хората, мисля, че е да им давам един миг, един хубав миг, който те да изживеят нещо. Само тогава има смисъл това, което правя. Да видя тяхната реакция, да видя сълзи в очите им, да видя тяхната благодарност, едно цветенце, една сладка дума. Това е, което се заслужава. Това е, за което се заслужава човек да живее и да работи това, което върши. Всичко друго няма смисъл за мен. И аз опитам да го правя и го правя.